За мен днешния мач беше подигравка с футбола, подигравка с момчетата, с здравето на момчета, което за мен не е нормално. Истината е, че човек не може да върви против атмосферните условия, но мисля, че този мач не трябваше да се играе. Дано всичко не ме интересува резултата, дано момчетата са здрави, само това иска. След днешната среща. Благодаря. Няма смисъл, такъв мач няма смисъл да се коментира. Говори ли се представянето на новите момчета? Разбрахме, че имате... Да, имаме 4 човека, които са... Едното момче отбеляза гол, доколкото. Двете отбелязаха. Сгини Марио Георгиев. Доволен съм. Аз съм доволен от старанието, което полагат по време на тренировъчния процес и дисциплината, която днеска проявиха в матча, защото днеска за футболно достоинство не може да се говори. Всичко беше дисциплина и се разчиташе кой ще се подхлъзне, от кой отбор ще се подхлъзне до някой да направи нещо. Затова няма смисъл да говорим по техническата част на матча. Все пак показаха характер на момчетата. Това да си доволен, поне от това. Аз съм доволен, наистина съм доволен от характера, който показвам, но пак ви казвам, не толкова характера, колкото дисциплинираността в играта. Благодаря. И аз си благодаря.